Сега сме на Седмочисленици в София, ден на зимното колоездене, 24 февруари. С мен е Оги от Софенхаген, който е един от участниците и организатор на събитието. Няколко въпроса към Оги. Оги, за теб как са условията за зимно колоездене в София? Ами, като тези за лятно колоездене. Далеч не са перфектни, но факта е, че човек като има желание, намира как да кара в всяко време. Кое е най-предизвикателното в зимното колоездене в нашия град? Може би, освен мръсния въздух и лошата настилка, която понякога остава скрита под сняг, лед, локви. Останалото е по-слабата видимост и по-късия ден. Аз сам се направила един списък от три фактори, които са важни за мене, да карам колело или не. Да. Значи, ако две от три са окей, карам. Добре. Ако са трите, не. И това са студ, тъмнина и валежи. Ако добре. Имам трите, не е хубаво. Студ, тъмнина, валежи, добре. Да, това не са. Е добра комбинация. И това, да. Ако са обаче две от тях, съм си окей. И си карам, да. Как беше тази зима за теб? Имаш ли ден, в който не караше? Всеки ден съм карала. Mm-hmm. То не беше зима. Да. Не, че аз съм постигнала кой знае какво, то не беше зима. Mm-hmm. Айде, преди две седмици, когато беше, един ден си бях си дала граница. Айде до минус 5 ще карам. Следващия ден минус 6. Айде! Следващия ден минус 11 реших да видя дали има ли разлика. Но не се усеща разлика между минус 6 и минус 11. Не ме спира зимата. В смисъл има си такива основни принципи, които човек като ги спазва, принципи на обличане и на нали, по-предпазливо каране на колелото. Така че зимата си е един съвсем удачен сезон за каране, според мен. Преобличането е проблем, защото зимата като се облечеш повече и ако се изпотиш, там където стигнеш трябва да има възможност за преобличане. Добре, какво би стимулирало повече хора да карат колела в София, според те? Не само зимата. Ами, надявам се събитие като това, което правим днеска. Mm-hmm. И добрите условия, естествено, т.е. добрата инфраструктура, условията за каране. Пак същото, повече велоалеи, по-малко паркоместа на колите. Супер. Като там ни е мястото. Малко повече увереност от страна на... на повече хора да карат колело в градски условия. Малко повече, може би, така, да се отпуснат, да видят, че не е толкова страшно и ако спазват правилата и внимават, разбира се. Всъщност, колоезденето е един много удобен и много бърз начин за придвижване. Едно нещо, което искаш да кажеш на общината за по-добри условия за велосипедизъм в града? Ами, направете алеи, хора. Истински не е боя. Боята не е алея. Даже в повечето случаи има обратния ефект. Тя отблъсква хората, отколкото да ги приканва да карат. Истински защитени алеи с ограничители. Колоезденето, освен удобен и бърз начин за придвижване, силно ще намали не само замърсяването, което автомобилите правят, но също и шума. Също така ще освободят повече пространство за свободно, за по-бързо придвижване на всички участници, включително и на публичния транспорт. А това неминуемо ще доведе до много по-малко стрес, когато отиваме на работа или някъде другаде. А оттам и много повече усмихнати и доволни граждани.